Ето го Антониони, те първа пристигнал, запани се, преди малко пристигнал в столицата на великата морска държава Малдиви. Да, явиш да видят и любезните зрители какво гледаш и защо го гледаш. Това е пристанището, от което тръгват е такива лодки, които видяхте преди малко и откарват гостите по хотели. Хората чакат да им дойдат лодките. А това в далечината е столицата Мале. Мале, Мале. Отново Антониони, ако някой не е разбрал, че е тук. Пак гледа в далечината. Да, и пак гледа в далечината. А ето това е самолетът, с който ще летим по вътрешните им линии. Малко спретнато аеропланче. Това е нашето малко самолетче отвътре. Ето ги и нашите пътешественици. Островец. Красота.
лагуни, сини, зелени, коралови рифчета, пълна програма. Пристигнахме на поредният остров и така се придвижваме с двойката към мястото, от което да си вземем багажите. Няма колички, ама кой пък ти ги търси. Съвсем приятна малдивска гледка на летище. Ето така се взима багажа. И нашия багаж дойде. Ето така си тръгваме от малкото летищенце. На една лодка с едни качика и палим към нашия остров. И пристигнахме на нашия остров. Той го играе някакъв голям явно. Ето как кипи труд. Това беше нашата цел. Посрещат ни с музика. Настаниха ни в така нареченото лоби и сега чакаме да ни дойдат напитки и ключове. Това е входът към нашата къщичка. Хап, полката излиза, а ние влизаме. Мястото за тихи игри и забави. И мястото за спорт и забави. Оградени сме с дебели огради, така че да не си пречаме с комшиите. Това е положението. Видим какво има вътре.
творчески безпорядък, но иначе много приятно. Хладилници за студени напитки, вин, сок и безалкохолни. А сега ще видим банята с туалетната. Джакузи са ни дали хората. Ето го душат. Предстои да опитаме. Ето това е първата ни вечер в бара, който трябва да изчакаме, да си удариме по една напитка, след което да ни поканят в ресторанта. Той е барът. И отпред е морето. Това е входа към любимия ни ресторант. Ето го и ресторантът. Много приятно местенце. Това е специалната вечер, която ни отредиха на брега на морето Баш. Която е на полката заради рождения ден. Ето е рожденничката. И нейните гости. Ето го, сега ще видим и целия ресторант. От тази гледна точка. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, Miss Paulina, happy birthday to you. Thank you very much. Thank you, happy birthday. Thank you very much, my friend. Ето. Това го снимам в днешния ден, който се явява Happy Birthday на полката. Как ще спим сега от тази салата, не ми е много ясно, ама утре воляка, да? Turn for the
плажовете на нашия остров. Това разсъдява. Бяло, синьо и зелено. Красота и страшно. И кръчмица, към която сме се устремили със страшна сила, а тук е басейна. Напред е една пясъчна опашка, която влиза навътре в морето, която ще е малко. Това е пясъка. Толкова фин, толкова бял. И толкова синьо море. Това, което се чува, е хидроплана, който преди малко докара поредните гости. Следобедните занимания на полката. Някак си се мъчи, виждам. Ето така се появяват Тони и Весето след една, т.е. не след една, след първата ни доста пянска нощ. Часът е 3 или 4 и те сега идват на белия свят. Да тренираш. За Тошко, за Тошко. Покажи на Тошко какво можеш. Еми да, и протегни една ръка. Да. В опит да докоснеш слънцето. Е, готов си. Е, на това му се вика четворен кадър. Един снима единия, друг снима втория и аз снимам третия. Глекоста. А със сигурност горе в космоса летят на Илон Мъск сателитите и снимат нас, плюс тези на Google. Е, това е. А сега Тонката отива да храни Поли. Носи кекс, за да може да си хапне. Но е смакулка, сикиро сера, либре.
А тя горката не може да хапне, защото и смъдат очите. А сега Тони, освен че нахрани полката, иска и да я напие, като и дава питие. На здраве! Там идва една акула! Тя е мъжка! Да. Малко са, малко са. Ето тук трябваше да бъдем първоначално, преди на полката рождения ден да ни помогне, да ни преместят в Special Guest Turbo Diesel комби с черни пердета вилите. Ето тук трябваше да сме. Не е лошо, но морето отпред е гадно. Ето ги и туристите, които намазаха на полката от рождения ден. Той е той. Айде, преднете нещо, скочете, направете. Това е поредният ресторант в нашия курорт. Приятно място, сега ще го тестваме и на вкус как е. С тази гледка. Ето им балшой ракус мокрак. Снимането на раците, драги зрители, е свързано с консумация на винце и плодове след обилен обяд. Би трябвало да има. Вътре. Така ядеме бананите тук. Това ще влезе от всекъде. Ето това е вътрешността на малдивската джунгла. Ей ги тия убавци. Ето я весето, която застава за снимка. Да. И продължаваме към плажът. Това са виличките на този плаж на острова. Ето тук ще пур, ще пур, ще пур, ще пур. И банк в моренцето. Прекрасни дървчета, които дават жестока сянка в изнурителната жега. С бунгалцата отзад.
и прекрасен бял плаж. Не обезпокояван от никого, можеш да се печеш, да се къпеш, да правиш общо взето каквото си пожелаеш. Ето ги разхождащите се туристи, които не знаят откъде са тръгнали и на къде се прибират. Най-различна видове растителност си имаме тук. Палма с странни плодове и остри саблезъби листа. Много растителност, много нящото на този остров. Тук си е направо джунгла. Е, от това пищи вълка. Това са маймуни, бе, това не са прилип. Поредният ни обяд на това прекрасно място. Намираме се в Санго ресторант, където ни предлагат чудесни неща. Ето това е, дъното е басейнът. И тук вече си е самият ресторант. Снимам се, ето. Той се снима него си, а си му маки. Много си широк в раменете. Айде, той е на ластик. Не знам какво се прави.
Тесничка ми. Не дай глеш това, не мога да снимаш. Абе, какво си направил тъга? Какво объркали? Сутия не объркахте. Мале, ти трябва да дършиш ръцете. Добре, бе. Еми готов си общо взето. Да, ме е Италия. Италия. Стели го? Отснимам. Стели го е приятел. Да. Ай, стига глупости. Той стиска ли те? Да. Еми тогава... Ама после той ще ти отвърне. Да. Това ми е правиш, какво ми се изпиша, чай да не гледат там, танцувай! Айде, прогати Женя, така, така, така. Той е по-добър. Става, просто го дигни. Еме, дигни го на високо. Легни по гръб. Потопи главата. Потопи главата. Ето това е Sunset Bar-а. Седиме си на фотелчета, поркаме си някакви питиенца и гледаме залеза, който би трябвало всеки момент да почне. А ето тук са снимки на летовници се правят. Ето я пясъчната коса, която гонихме доста време. Продължаваме към края на косата и да видим докъде ще ни докара. Вече сме на около 3-400 метра от острова, но ето това е продължението на косата. Много интересно и прекрасно място да си изкараш един ден цял тук, ако те зареждат с напитки, естествено. Иначе без напитки нямаш абсолютно никаква работа тук.
много красиво място в края на острова. Пясъчна коса. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday на полката. Тръгваме на Sunset Tripper. Големия колибер.
Да, да, снимам ги. Много са. Задувания залез, след който ще завърши този доста горещ и уморителен ден. Антониони е решил да си изпуши вечерната пура с чаша шампанско и съответно персонала му помага да се чувства прекрасно. В момента отиваме към входа на подводният ресторант, в който ще вечеряме тази вечер. Ето и тумбата. Продължаваме да се движим към ресторанта. Ето го и входът. Дават ни по един welcome drink. Започвам да поркам, стига съм и предавал новини. Ето ги как се носят нашата група.
Hello guys. Thank you. И това е ресторант. Абе, чакай, ще ме снимаш. Полката се радва на какво? Да. Тони тук. Ето. Видео. Нощния живот. Идем през ресторанта. Самотна крава заедно с своя телефон. Това е ресторант.
We'll be right back.
I've been looking at you from a crowded. I've got everything you need. I've been looking at you from a crowded. I've got everything you need. Go.
out like no one could. There's something about you, that one thing about you. Can't put my finger on it, it's right there inside you. I love all the things that you do to me. The way that I feel when you're here with me. Over the mountains and under the sea. That's how far. Yes, I am. Yes, I am. Yes, I am.
through.